Илия научава от нас как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Нито едно свободно място за овчари няма обявено в бюрата по труда в цялата страна, показа проверка на календар. Така се оказва, че призивът на премиера Борисов младите хора да се занимават с овцевъдство може да се реализира само в сивия сектор. Какво трябва да знаят младите хора, които решат да последват съвета на Борисов в следващия репортаж? В полето край софийското село Герман се запознахме с Илия. Вече няколко месеца той се грижи за голямо стадо овце. Около 400 бройки наближават. Илия научава от нас как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Има ли нужда от овчари? Има, да. Имат нужда от много овчари, търсят, но не работят, бегат. И ето конкретната оферта за работа към студентите. Заплата ни е 800 лева. Чисти. Чиста заплата. Трудов договор има ли? Трудов договор правим, но не сме направили скоро, защото не се знае дали ще стоим. Имаш ли здравни осигуровки? Имам. Имам си децата, имам осигуроване. Какво трябва да знаем за овцете, ако след дипломирането решим да се заемем с отглеждането им? За консултация отиваме при професор Каменов от Лесотехническия университет. Един човек спокойно може да отглежда едно стадо от 150-200 овце без затруднение. Младият овчар трябва да гледа поне 250 овце обаче, за да е на печалба, пресмята професорът. Той трябва да знае как да храни овцете и как да ги предпазва от заболяване. Тъкмо за болестите при животните преподава професорът на своите студенти. Наблюдавате ли сред тях желание да се занимават с овцевъдство? За съжаление, не. Ако някой все пак поиска да последва съвета на премиера, трябва да знае и работният режим на овчаря. Ставам в 5 часа, до 7:30 ги издоям, от 7 по 8 без 20 на паша, вечерта от 7 часа почвам да ги издоя. От 7 до 9. 7 дни в седмицата по 16 часа всеки ден. Това работно време важи не само за Илия, но и за 11-годишният му син Венци. Харесва ли ти да се грижиш за овцете? Да. Въпреки че синът му с радост се грижи за овцете, Илия не одобрява бъдещето му като овчар. Това не е хамалска работа. Просто... Не го препоръчваш на младите хора? Бойко Борисов може да се каже да вървим, да обърнем земята с лопатата, така, ма не е тъй. За разлика от пастира, университетските преподаватели препоръчват държавата да подкрепи финансово младите хора и така да ги мотивира да гледат овце, вместо да търсят квалифицирана работа в големите градове, след като станат висшисти.